Стилска съчетание с топка. Много добро впечатление оставиха изпълненията на Стела Салапатийска с много висока трудност и много рискови елементи. Това бе оценено и от треньори, и от специалисти тук. Изключително рисков елемент в крайно съчетанието и независимо от грешката, която допусна Стела и ще бъде наказана вероятно с 2 десети, има бъдеще в това момиче. Съждат съдиите за топката на Стела Салапатийска. Наказанието е 1 десета. 9,8 получил Модена Сит, така че до тук Стела води в класирането, след нея Алмодена.